Той путнеш, той путнеш и да видиш то времето минава. Един едно друго, те круги тя и тя си дойде. Давай, Донки, давай. Давай, тук да бъде. Ате, ека, виждаш ли? Идат, чакай, донесат ли малко царевица? Да. Величка Ангелкова, да. Ама тя тук трябва. Величка Ангелкова в групата. Ама сега ходи по пътища с София, манжа на човека. Пушай кока ли станал. И цай. Групата тогава не е представите. Величка Ангелкова и тогава вече... Добър вечер, ама не мога да съм ширил. Защото разбрахте, че се Дай. И бебето ролка, бебето, времето минава. Дай. Ай, нахай, може ли ушарите? Ай, там приморича. Взимайте си момичета, да не лай чака. Ало, знаете ли, там вижда има още хора работа има. Значи, да съобщавам после министъра на държавата. Да не се обършат. На всяко представяне се разбира. Добре. Ами слушайте сега, дайте най-напред да изпеем и песента. Събрали са набрали. Айде, давай, събрали ми са, набрали цялото село, момите, цялото село, момите и половин за Евгений. Всичките моми там бяха, само Марика нямаше. Пеяче иде Марика между два брата вървеше. Отдалеч иде се хваща, заиграла е както се играе. Се играе, запяла е както се пее. Много види Марика. Добър вечер, много закъсняхте на Марика. Скъпа директорке, стани тук. Величка Ангелкова след състава, тя ще се изпълни нейната песен. Остава си група за автентичен като се спеят песните, ти ще убедиш, че тя ще пее какво. Вилна къде е там? Идва. И аз пратя човек да го праща. Лека,
При читалище. Давай, Стоянке, давай. Давай. Разширили се небе. Събрали се до небе. Събрали се до небе. Ан и мъдри. Ан и мъдри. Иди напред към микрофона, моите. Густанкини, мама, густанкини. Аня, запасвай! Украшението. Добър вечер! Долната махала приятно заплани. Голямото не е. Нека Колю! Бъди си ви там при тясно ми. Там е с мома, тя са пиле малко пол, останала малина, че аз. Значи няма да Айде, запашвай! Три куплета казват. Там от солото, където почва гайдата, Давай! Папа собрать тебе! Давай, запашивай! Самойки, мойки, бабки! Мойки! Айде, запашвай! Айде! Няма, аз свърших вече. Мерси. Ти го закача момата друга! Ами, любителска работа. Колкото мога, старая се. Правилно. Oh